Дробовете ни не са бели, дробовете ни не са бели. Дишаме живот, къвто има, не къвто пише поети. Изключително силно, емоционално, дълбоко, искрено интервю направихме. Божидар без прекъсване, така трябва да го кръстим. И... Аз бях изненадан, аз мислих, че не очаквах така да си говоря. Да не бъдеш прекъсван. Това беше нещо, което не очакваше, но смятам, че да. Човек има нуждата, било той пред камера, просто да седне да си говори, да си каже, дори да е като монолог, просто да си каже нещата, така както той сами ги вижда. Защото знаеш, може би, като тръгнем да разказваме себе си, особено като човек има малко повече в себе си, му е трудно да намери точните думи, бива веднага прекъснан да си каже другия. Да си каже, и аз така, и аз така. Ама как разбираш ти тогава за мен нещо, каквото и да било, като аз съм ти казал даже. Да. Давай, кажи нещо. Мен много харесва, нали, така, Тимен Тимев. И гледам, че той такъв, слага си там камера и телефонче, който си иска и си записва. И си замислих, че това е много хубаво упражнение, така да се записваш. Как, нали, комуникацията и думите, които искаш да използваш и да кажеш. Само за това, че не използва прости неразумни олигофрени, които, нали, защото има и такива моменти, в които обяснява, вие какви сте тапанави, той не говори факто на, нали? Да, има моменти, аз си го слушам и всичко си е нормално и изведнъж почва така да вдига честотите, разбираш, може би някаква такова енергия минава по тялото му, вдига честотите и почва изведнъж камерата да пръщи. Той наистина има такива с това чело, само като го изпаскам. Много обичам Тимен Тимев, трябва да се сещам с него, даже може би ще е добре да му изпратим подкаста да види все пак. Ще кажа, че там нещо познавам някакви там негови родини. Не се и съмнявам, че Маша познава негови. Това не може да ме очуди по никакъв начин, че по някакъв начин е свързан. Аз си вземам само един пепелник. Той миналата година има на Кристал. Трябва да го видим на Кристал. Плато. Какво беше? Последно Денди беше на Кристал, Тимев на Кристал. И аз бех на Кристал. Да. И вече никой не ходи на Кристал. Аз вече така започвам да изпращам телепатия към него. Аз веднъж имах един момент, това в Пловдив бях и там много силна такава енергия има. И такъв ще викам, сега ще се свържа с Тимен Тимев, тогава бях в много такъв... Не съм пил, пушил, друсал, нищо не съм правил, точно затова имах телепатични отворени канали. И си викам, ще ходя да го видя какво прави на Луната, защото и на Луната беше по това време. И такъв, виждам ли, мисля си, изпращам му сигнали и той само седи ми се усмихва и седи такъв неговия демоничен такъв един. Нали? И осъзнах, че не е толкова лесно да те допусне да си седнеш да си говориш с него на такъв телепатичен канал. Тогава, това е 2020 година, 2021. И тогава си взех негова книга, Извън матрицата на времето, от портал 12, от Борето, който много ми беше миличък. Той е просто човека и като една риба в океан от познание и яде от този океан и се риба си остава. Това не е по никакъв начин обидно към него. Той наистина благодарим му за него, за това, което прави цялото му дело. Но да, определено бих искал да се видим с Тимен Тимев и да послушаме какво говори. Не, аз усещам, че сега ми е много такъв момент. Усещам просто нашите чела ги усещам по някакъв начин. Неговото чело и твоето чело. Аз наскоро така съвсем ми дойде това за челата, аз така ми идва от време на време. И след това попаднах на... че той си прави така като практика, да даване на мисли с чела. Моята телепатия за палки ви, да. Но това с челата, още като го чух, то не знам тази лекция кога му е. 2018 може би да му е тази лекция, стара лекция му е. И тогава наистина много добре каза, отворете тия прозорци, дишаме въздух и ако мислите, че медитирате, нали, искате да медитирате, допрете чела. И аз тогава си казах,
Пах ти колко е просто. Това е гениално. Виж, христия, седим и казваме ом и си представяме, че сме в пещера, на пичка си лея, нали? Това са някакви офисджи, такива йогаджи има умни, които много са далече от съществената медитация, в която просто си допират да си допеш челото до ближния. Много ми хареса това, тая негова насоченост към ума. Не съм я виждал никъде по този начин. Защото аз съм така много... Умен човек. Така кажа, харесвам мозъци. Много харесвам мозъци и така гледам така при повечето християни как доста има така едно отричане на техните на мозъци, на тяхното мислене, на техните съмнения. И те така следват писанието и нямат тяхно мислене, интерпретация, отрицание. Това е много добре да ти кажа честно, защото в момента, в който те кривнат, ще се изгубят. Защото точно това Божие писание, по което те се ръководят, е Google Maps в пустинята, в която се намират. И... Да, със сигурност, щом те са намерили Страшно. християнството за свой пристан, значи това е било тяхното предписание, което им е дадено. А може и да са били на хероини, просто да са заместили един наркотик с друг наркотик, каквито случаи аз съм срещал най-малко. Да. И аз съм много за да дусеш с християнство, отколкото да дусеш с хероин, нали? Защото... Да бе, сега едно момиче ми написа коментар на последния пост за там нейна приятелка, която е в протестантска църква и аз как съм се измъкнал от протестантството. За ВНВ на рожден ден. Да. Последствие бях на рожден ден на Лора, се влюбих в две момичета. Бех такива години. Да, и тия протестанти, които аз тогава видях и всеки един такъв, нали, си разказа леко от историята и разбира някакъв е бил зад решетките, такъв смазан, нищожен, някакви престъпления други извършил и ти като ги погледнеш, ти така изглеждат като престъпници. Ма те са си демони, бе, те са си абсолютни такива психопати изводи. Дали като ти ще им прочетеш аурата, така да го кажем на съвременен TikTok жаргон, Да. то е черно, то е гадно, той човек би убивал при възможност, която после той ще се оправдава, че няма какво друго да направи. Нали, и си извинява се едно пред себе си, разбираш, и бяга от това, докато протестантството или примерно сектите, или пак са на принципа на сектите, те го вътворяват в някакви правила, които той да следва. Това са друг вид решетки. За демоните вътре в него, които са много страшни по принцип. Не бе, Библията нали, е велика книга. Книга на книгите. Книга на книгите, със сигурност Библията е велика книга и Бог съществува. Тук изкача въпроса, коя Библия? Всичко, което е Библия, аз приемам и апокрифните. Те се пренаписвали това, което имаме като тя от кога беше, 16 век, смисъл. Но смятам, че трябва да се актуализира вярата. Не може да възприемаш нещо, което се е случило преди 1000-2000 години. Демоните тук нападат. Да. Не може нещо, което се е случило преди 1000-2000 години и ти да го приемаш така по шаблонен начин. То също, ти ако го приемеш в вътрешния смисъл на нещата, ти ще виж, че същото. Това не се променя. Те хората не се променят. Те са си пак същите, като погледнеш и фарисеи, и неверници, и всеки. Сега има същите. Но шаблон, както кажеш ти, много добре го казваш, че го приемат като отиваме в църквата, вътре сме, мразим всички, отиваме в църквата, палим свещичка, палим това, молим се, кръстим се и айде готово, нали? Лицемерно е. Да, искам да кажа, че ние можем да вярваме в Бог и да се водим в някаква степен християни, но да не сме като всичките тия други християни. И е много такова ми е срамно и даже ми отвращаващо как се нападат православни, протестанти, католици един на друг и се перчат кой е истинският християнин. Православните
са си вкарали шаблона, който е така всичко дали утвърдено категорично и си каже, как може това. Тия не са никакви. Нали, окей, такъв той е благосклонен, е такъв, окей, нали, да, те, нали, някакси си вярват в Бог и така, правят някакви там, ама това не са, нали, истински християни, те са така малко далеч от Бога. Но просто безумно как... Седиш в колата си по магистралата и кажеш, че тия, които карат по другия път, малко, нали, няма да стигнат по същия път. Давай той друг път, нали, какво ги гледаш? Какво седиш? Ще катастрофираш. Гледай си твоите кола, гледай си твоя път, гледай си на къде вървиш, гледай си Бог в себе си. Той не е случайно, между другото. В исляма стигането, нали, до Аллах е идентично, в смисъл от индивидуално. Ти само трябва да стигнеш до разбирането. Аз така психопатите. се опирам на това, което беше качил, помниш ли за този... Аз понеже малко неща качвам. Това за православния този... Иерусимонах Дмитрий. Да. Това е от първото, веднага го фащаш от първото изречение в този разговор, който води с Павел християнин, православен. Така ще го кръстим. Павел християнин. Нали, който той му казва нещо там за опадъка на вътрешното духовенство, нали, духовната сила. И той, нали, казва, кой го би го казал. Нали, и той казва, аз го казах преди него. И веднага го фащаш демона на гордостта вътре в него. Как? Аз съм го, кой ти си го казал? Има ли значение кой го казал? Не, никакво значение. Това слушах за православието. Те там отричат Дънов, отричат Ванга, което е според православието изключително верно, защото и Дънов и Ванга са друга вселена. Ванга си говори с демони, Дънов сам по себе си може и като демон да го приемеш, ако си недостатъчно демон. Ти си видял какви са протестантите? Аз бих бил нещо да го изпуснах католическия си период. За 6 месеца мислех един католик да съм, да видя какво е. Но нещо ме спаси Бог това да отида там да видя за какво става въпрос. По други пътища тръгнах. Ама това какво да видиш? То вече няма нещо ново, няма нещо ново. Ако нещо се създаде някаква нова... Има нова религия, бе, New Age-ерите, бе. New Age-ерите с там таро картите и астралните карти, там наталните карти и какво беше, Human Design, това са тотален булшит. Глупости, обаче си е религия. Сега бе ти пусна едно видео, ще го пусна после. Кое видео? Какво видео? Тъпо. Добре, пусти ми го после, да. Нямаш търпение. Нямам търпение след всичките тези години, които прекарах сред хора, които дълбоко вярват, убедени в New Age-ството, че това е пътя. Бих ги поздравил. Това не е Age-ство. И то се заражда края на 90-те години и е един вид наркомания за бедни. Да. То си е на принципа на такова, на хипи практики от будизъм, окултизъм, спиритуализъм, някакви всичко е набутано вътре. Чикиджийство. Буквално духовно чикиджийство. Седиш там и лъскаш на натални карти. То е идеален за мен. Да, бе, това е като и Ваши там и нейните приятели. Споменаваме и Ваша. Да, споменаваме и Ваша, дето няколко часа гледат натални карти. Може да играят на столни игри, то също. Аз като чуя на столни игри, нещо в мене повръща, нещо в мене е едно такова. Нищо против на столните игри нямам, но просто самия факт, че ти нямаш какво да си кажеш с група хора, събрали сте се и нямате нищо друго какво да правите, освен играта на столни игри, говори достатъчно за липсата на каквото и било смислено. Не е смислено, смислено. То е смислено да играеш и такова, ама няма развой, няма развитие, няма нищо по-добре белот да се изпокарате, там си изпребиете. Да, като са ме учили моряци такива рибари да играят белот, аз съм травмиран от белота. Не седиш картите, бама и ще маза врата, това ти не знаеш къде се навираш, това е... Играй после белот. Да. Минута мълчание за всичките такива хора. Но... Общо взето, продължим. Не, бе, ще спираме се. Чай ни спре камерата. Спира вече веднъж. А? Спира вече веднъж за много кратичко.
Добре, значи това е виж, глътка въздух за Този зрителите. път оператора не следи. Вече друго си да имаш оператор. Нали, На фокус сте сме. Не мога да преценя. Операторите само натискат копче при нас, нали? Това е. Въпреки че са много ценни ценно нещо с операторите, просто не мога да сетя името на нито един в момента. Аз знам на Бергман. Аз точно за този на Бергман се опитах да сетя, ама... Ами, чакай, да ще ти кажа. За ми дойде друго име. На Бергман, това е лявата ми и дясната ми ръка. Асоциациите са много силни нещо. Бе, няма значение, после ще сетим. Ще го напишем в коментарите. Да. Моля да напишете в коментарите. Но... Не, бе, имаме един много хубав, той на Рангел Вълчанов му снима нещата и той го нарича Бай Цеко, нещо такава логика. Това в хем няма, хем съм сам, хем няма никой тази автографичната книга. Да, имаш я. Му спомена, имах я, някой ми я даде, после му я върнах, нещо се случи. Това беше преди години, когато си общувах с високоинтелектуални снобари и така си говорих. Да, вече няма такива. Си общувам с теб. Да, ти ги слагаш малки си джоб всичките, така че това... Да. Какво? Ще продължаваме с Бога? Или... И минахме през киното. Това имахме да кажем за киното. Освен това говорихме достатъчно за кино. Колко е скапало и нищо да става. Да, Маша вика дали сме гледали този филм, дето ни е пратила с Шон Пен. Не. И аз си казах, Още не сме. казах и Маша, аз спрех филмите, защото нямам време да се занимавам с глупости. И тя, много е тъжно, че смяташ филмите за глупости. И тя има кино, какво ще кажеш? Пити я гледа ли нещо последно време в киното си, нали? Е така, Пити. Аз си казвам, викам, аз съм гледал 2006 филми, нали, повече от повечето хора. Да, това ако... Викам, една година, ако пропусна да гледам филми, няма нещо особено. Ма те и то... Се отрази. Да, вълната с феминизма, то просто те отвръщава да гледаш филми. В смисъл, то е само феминизъм, матко стига. Пък аз вече съм гледал толкова много хубави филми, че за да гледам хубав филм сега, трябва да изгледам 10 тъпи, за да го намеря хубавия филм. То нещо, да, аз затова почнах да гледам филми с скалата малко, ма пропаднах там. В смисъл, почнах само филми с скалата да гледам и... То е сега да си пуснеш новините, само че без да се нервираш. Но има нещо друго. Вчера ми припомни между другото, тя, че спойлерите са ми много любимо нещо. Ти ако ми разкажеш един филм целия, никакъв проблем нямам, защото мен ми интересува как са го направили. Даже ще ми помогне това. Да. Как са го завъртяли, как е нали, ефекта, откъде тръгва цялата амплитуда на филма, цялото движение, което нали, при хубав филм става просто. Да, то аз съм така с спойлерите. Аз първо нали, забравям какво са ми казали. Сетне това, което са ми казали, това, което виждам, няма особено много общо. Да, обикновено като се разказва филм малко... Пък хората не може изобщо да го разкажат как трябва. Пък и винаги така може, като вече знаеш някаква структура, да вникваш в детайлите. Защото той рано първите минути на един филм ти не знаеш какво става, трябва да ти време докато свикнеш. Но имаше един филм Черен рицар, който аз бех изгледал всичко преди излезе, а тогава имаше много беха изкарали видеа за него като реклама. И отиваме с баща ми на премиерата и аз знам първата сцена, знам тази сцена, другата. Само си спойлер. Ама знам ги наизуст. Наизуст ги знам репликите. Малко бех като тия феновете на Хари Потър, които си пускат от тях за 50 път Хари Потър. Аз не мога да понасям Даниел Радклиф в този филм, осъзнахме пак на седим на това. Много ми е гнусен. Това е значи най-глупавия, малумен, слабоумен или олигофренясъл магиосник, който просто е там. Как ви като Малаков, той просто е там. Аз в последствие започнах да го харесвам в последните, нали, вече като озря и започнах така да прави роли. Това беше и филм с мисля, че да, Елайджа Вуд и Даниел Радклиф и двамата така направих такива някакви странни, интересни филми и са окей, така добре са вече като зрели, но като млади са неприятни са. И Фродо е неприятен. И Фродо е същия. Даниел Радклиф в Хари Потър и Фродо в Властелин паслици са едни същи. Искам да кажа, че да, те направиха обратното.
на Маколи Кълкин. Маколи Кълкин е супер якото дете и след това не става. Нещо, какво му става? Нещо му става. Хидра не му се Разлика от отразява. брат му, който спечели Оскар. Киран Кълкин. За какво беше спечелил това? Ариел Пейн, някакъв драма там за приятелство, не го гледах, но... Такъв тия драматичните, Да. сълзливите, които са за Оскар. Да. Да. Но то не мога да видим да днешна тя, аз съм много за... Не, аз... Не ги гледам, защото ми е някакво 2 часа. Аз не гледах сълзливо. трейлера, но гледах някои снимки, постера най-вече. Достатъчно. И осъзнах за какво става въпрос в филма, усетих го в филма, усетих, че е добра играта и си казах, това е. Когато по постерите вече ти е ясно. Представяш, че те така си дали Оскар, между това, тук, там, това, нали, да, там, брата на Маколи Кълки, и то готиния брат, който такъв, нали... Не като Явор Бахаров и Захари Бахаров, брата, лошото момче. Ама малко има прилика, Захари Бахаров, ако е Маколи Кълкин, Явор Бахаров То по-скоро брат Кира Кълкин. Обратното ще трябва, защото Защото Явор Бахаров е Той лиглюто. известен с това, че пребива хора, нали? Им представям. То Маколи Кълкин известен с това, че правил някакви неща с Майкъл Джексън, нали? То по това време кой не е правил, айде си признай кой не е правил с Майкъл Джексън някакви неща. Те се редяли на опашки, трябва да ходят, моля ти се. Това ще ни цензурира тук. То Майкъл Джексън. Няма да му простиш. Да ти паде до съда. Не, това е много такова. Аз бих цитирал Исмаил Исмаилов, какво казва за католиците, ама няма да го цитирам, че е верваше. Исмаил Исмаилов, това не е много контроверсиално име. Да, обаче не можа да се сета за нищо друго, което да ми дойде и затова окръстих Исмаил, аз имам 10 готини имена само на себе си. Имаш, аз не мога. Не мога. Исмаилов, просто това е. И реших, че в един момент... По-добре го кръсти Божидар Крит. Така иначе... Божидар Крит е друг. Той няма нищо... Исмаилов няма нищо общо с Божидар Крит. Може да среща Божидар Крит. Някъде опорията. Добре. Некъде опорията. Защото аз Божидар Крит не знам как ще се роди. Не го виждам да се ражда. От яйце в планината. Той е такова динозавър. Да. Той се ражда от яйце на динозавър в гора, нали, някъде там по Странджа, примерно, защото такова ще е. И такъв, нали, носят се легенди. Аз имах една дума, която исках да използвам в интервюто, но не успях. Нема да е тази. Никакво друго. Екселенц. Екселент. Не бе, екселент. За лот. Аз споменах лот. От Ексхил. Да, Ексхил, обаче от Екзайл е. Не. Идва от Екзайл, това си чуеш. Екселент. Това е някакво... По принцип, то май трябва да е... Екселент. Като екселент, но екселент. Това е просто благоевградското екселент. Чакай, по принцип нали има З, ама Виктор Пасков беше го превърнал в С. И е екселент. Това само Виктор Пасков може да си го позволи да го направи, нали, но той човека... той нещо какви неща беше написал, нали... Да. Те са вдъхновили Захари Бахаров все пак. Не, други Захари. Карабашлив. И Захари Бахаров, той прави моноспектакъл. На кое бе? Чамкория. Той е на Милен Русков. Да. Чакай се. Днеска го изгледах интервюто на Милен Русков. Да, объркахме се тук малко. По принцип някой би казал, че са от един ранг, аз бих казал, че са от една бутилка водка, ама това е друго. Защото не знам колко пие Милен Русков. Според мен си прави много сериозни коктейли. Ма това не пие уиски. Уиски ли? Уиски джем? Да, уиски джем е. Изглежда ми като... Уиски джем. Някакъв, който духовете на... Не, аз пак ги... Да, Връщаме се на Милен Русков и Виктор Пасков, които са несъвместими. Двамата пият уиски и водка. Това е. Какво да пиеш? Ръки и бира, по принцип, ако си посветен. Но те не са посветени явно и не пият такива работи. Георги господин се опитва да пие такива, но нещо не му се получава. Между другото, Виктор Пасков спомена перно. Да. Той спомена още 10 други вида алкохол. То при него е толкова хубав вече, там си е човека даже... Но той ние, минахме пред доста видове алкохол. Тя ще се провери сега, какво е. Какво сме минали? Имахме, джин. Мастика период няма.
Ама то се бори... Аз имах една да. вечер, имах една вечер. То е достатъчно, да. Аз не бих си го позволил повече. Ще отида в другата стая. Една вечер ми стигна, след това не помнех как се прибрах. Имах рани по лицето. Да. Никога друг път не съм имал такова нещо. Ментичка имах такъв период с ментичка, който ми беше подгряващ алкохол, нали, не е основното. 2 пацолчета в бентичка е така. Това човек като ни види, ще си каже, тия па. Да, ние сме, значи сега тук нещо с него си говорех, да, с Зара. Че, ето, споменавам още един човек, не сме такива споменатели. Ще им искаме по 5 евро, така. Да. Че на трезвеност Божидар Филип, нещо такова беше. Какво си споменал, че не разбрах? На трезвеност Божидар Филип. Не бе, това разправям, нали, за нашия подкаст, тя вика, значи трезвеност Божидар Кирил. Кирил Божидар. Ама нещо тук някакви демони активираха тук. Нещо се случи, да. По принцип тук съм го освещавал, нали, докато не съм го освещавал как се трябва. Що ли си? Значи тук мога да как си си освещавам трябва? икони. Защото те ми питат дали ги освещавам. По принцип има тук икони, имам тук даже от такъв от тия там гръцките острови, да, ми донесе. Те нали ти подариха една икона скоро и Да. Тук е, оставих тя е. черко. Оставих. Тук е, това е от острова, там се от манастира Замфира, тя баба ми Замфира, дали се казваше. Да. Леки пръст, аз си говоря сега, понеже нали много отворени са каналите тук, така покрай тия дни. Абе, двамата си имаме много готино теленца, бе. Пупо. Нали? Да. По принцип тук имаме един талашит, Ерон там ще го режа на шкафа такова, отгоре. Да, супер. Да, не имам талашит тук. Това ще ти го дам в един момент, да знаеш. За книгите, ето. Добре. Чието от талашит и там съпираш, това ще има проблем. Тя стаята ще ги изчисти нещата. Да. Така силна енергия има тази стая. Какъв алкохол сме минали? Джин, водка, уиски не сме. Това аз мисля, пиш уиски според мен. Ама аз уиски си и пивах там, като бях барман. Така не пробвах го и... Баща ми нещо се зареби там покрай Лазар. Те за гевезията го пият. Аз не виждам даже и у хората пият уиски. Те им става някакво агресивно, им става някакво... Да, едно сърцата такова, гадно сърцата. Смисъл, такова, чули бе, се опият Конг Сонг, като виж, син Конг Сонг се опият. Но, наистина не разбирам. Като имаш такива, благо. Благодат. С уиски ставаш като Чърчил. Между другото е това, с явката, който също е посветен в ракията. Си говорихме за духовете и демоните на ракията. Те не посвещават всеки. Имаш определено ниво духовно в иерархията. Аз бих отишъл в Гаоро само за да пия от ракията на бащата на Виктория. Да. Та ракия е съвършенство. Да, както ми кажа... Съвършенство. Трябва. По принцип трябва да си направим едно, преди да ходим в чужбина на Евротрип, си направим в България някакъв трип, ама не мога да мърдем от София, защото сме постоянно на работа. Да, някакъв ходя. Аз те и до Видин да ходя там до... Аз по принцип не виждам смисъл да излизам от стаята си, освен да дойда в ателието. Да. Ма не бе, той излизаш при нас излизам от тук. Да. Нали, ти пак добре, че имаш нещо училище там, такива, виж нещо млади хора. Аз излизам и виждам някакви офиджи от администрацията, българската администрация. От Министерството за здравеопазване, те са едни и същи, отвратителни, противни. Те се едно са петовчери, те са петовчери, защото се вкарал цялата вода, да знам. И носят една така енергия на документи. Виж, енергията на документи. Просто все едно нещо там липсва ти... Това е катастрофическо падение на духа. Аз и на път за работа понякога ми си скача някаква такава жена и изглежда се едно прогнила в такова счетоводство. Да, счетоводство. защото аз съм счетоводител, браво. Ма тия адвокати... Нищо лошо към счетоводителките, те са супер. Защото ние... Между другото има една сграда, която е там, сещаш ли се? Там я сещам се, да. Да, дето е там една трамвая, дето е там до ония парк, дето са най-големите кошари, дето е там съдебната палата. Сещаш ли се? Там при пиците.
И в тази сграда там има някакви такива адвокатски кантори. Да, И аз това съм влизал, като продах карти. да. И това изглежда като цяло не е мръднал от Да. 80 години. Това е дупка на времето, между другото. Това е Някакъв най-голямата дупка на времето, човек. Не помня как се каже, то някакъв пасаж май се води, нещо такова. Не беше. знам как го има това нещо. Но е много велико, между другото. Влизаш вътре и Не, бе. нещо там. Цено не си в центъра на София, нищо общо няма. Да. Те са цено... Дома още го има това кафето, той е с пластмасови столове. Да. Много е силно. И вътре наистина само кантори горе, влизаш и те са и такива мънички кантори, разбираш ли? Високо като килери, като на Хари Потър старата, ето е такова. И там хората си цено с миризмата на застояло. Миризма на застояло, на мухъл, на влага. Стана дървесина такава, да. От години мирише на комунизъм, разбираш ли? Не е мръднало там. Мирише на комунизъм. Да. Като става дума, че мирише на комунизъм и политиката и мирише на комунизъм, много жестоко. Аз не бих тръгнал да говоря за политика. Ти знаеш аз за кого ще гласувам. Казвал съм го не веднъж. С ГЕРБ. Освен това. Нали, Бойко. Бойко. Да. Ако си за САЩ, си за Бойко. Не бе, как си за САЩ, си за Бойко бе? Не бе, само с Бойко вече сменил палачинката отново. Като става дума за палачинки, толкова ядохме палачинки. Аз казах. И да, той вече сменил палачинката и не е баш САЩ, не е баш такова, а си е про-български настроен. Виж, той и Радев ще вършат България към българското. Про-българското нямам... Точно защото няма, той ще го създаде отново. Make Bulgaria great again, той ще така ще направи. Аз си казах позицията, мисля, че много добре се отразя еврото на България. Да, може отново да го споменеш. Защото еврото в ръцете на България, те изглежда като... аз там използвах грешна дума, не акции, а облигации. Облигации, да. Да, облигации правилната дума. Хартиени, да. Като хартиени облигации, които ти ги гледаш, нали, те не са много, но си ги умножаваш по две. И си кажеш, да. И българина вече от сетне постоянно всеки ден той си умножава по две. И умножавайки се по две, чувства се едно и той самия се умножава по две. Става двойно по-голям. Двойно по-голям, да. И след това, като не иска да си купува нещо, си казва, смята го в лева и си казва, това е много скъпо. То може да е 5 евро, примерно. Обаче ще кажа 10 лева за това. Да, пък като имаш евро, ти не искаш такова да ги стъкаш на монетки. Държи си ги. Значи, хем 5 евро са 10 лева, хем не са 10 лева, разбираш? Хем са 5 евро. 5 евро са 5 евро, но 5 евро са и 10 лева. И в добрия и в лошия смисъл. Тоест, много е добре. След така, мога ги смея всеки юани, примерно, също така. Пък и вече така с тази инфлация, полумеризация и това как всичко се дига и такива неща, България и приемането на еврото, България вече така по-освободено от крехното мислене да прави повече пари. Да, защото 5 евро не стигат. Да, трябва ти 10 евро. Трябва ти 10 евро. Трябва ти 50 евро. Трябва ти развиш и 50 евро. Аз искам да ви кажа нещо, драги българи. Защо толкова рядко виждам банкноти от 100 евро? Точно добър въпрос. Защо толкова рядко? Има и банкноти от 200 евро, които не съм виждал до сега. Къде? Аз само съм чувал за тях. Изобщо в България... Той също в България не се печатат, но... Не, май има някакви там. В България само монети се правят. Трябва да почнем да печатаме. Къде са ни фалшификаторите? За това в България монетите са толкова лошо качество. Те са като жетони, бе. Защото ако видиш евромонета от друга държава е супер. Обаче в България са ужасно изсечени. Спомняш си, имаше едни жетони за телефон. Едно време имаше жетони за телефон. Значи те бяха по-добро разработка. Според мен са чакали в последния момент, може би много българите са си казали, в последния момент няма да дойде еврото, ще ставим на лева и в последния момент са тръгнали да ги сечат. И затова са такива. Но те лично се едно се прави нещо последно. Не ми идва да ги спиля малко, да вижда да ги не достигат постоянно монети. Малко ги оправя. Знаеш кое е много интересното? Нали всичко ни и 42 и 47, винаги имам в джоба си 7 примерно да дам, 6 да дам. Не винаги, ама 80% от случаите имам да дам точно. Не знам как става това. Знаеш ли, що аз ще кажа? Обясни ми. Защото хората
Асен Василев, да, Защото хората по принцип преди си бореха там сотинките, 2-3 сотинки, които бяха двойно по-малко от евросотинчиците. Но сега вече с увеличаването на двойно на цените и с идването на еврото, което е, нали, така, другата валута, хората вече толкова много им писна от политика, от войни и от инфлация, от пари, че вече изобщо не им се занимава да борят. Защото и цените на повечето неща не са конвертирани, и в нашия ресторант също така. И всички суми са някакви такива изчанчени, 37, не знам защо си. Дори в ресторант. Как имаш винаги в джоба такива жълти? Защото ти ги точно. Ти ги видаме, това е лой. Защото ти става винаги при тебе. Отговаряш ми като политик малко. Защото винаги при тебе си остават. Никой не му трябват. Никой не ги иска жълти центове. Жълти стотинки си ги събира хората, си слагах и в бурканчета такива работи. Сещаш, нали, ние имаме една чашка пълна за жълти стотинки, събирахме си ги, а сега никой не ги ще. Никой не му се занимава. Аз ще ги взема. Там от буркана. Между имам такова гарне от глина, pot of gold го наричам, в което има стотинки български стари. Който има български стари стотинки да му трябват, аз ще ги взема. Безплатно. Не ви дам пари, защото... Аз да имам 5 стотинки намерих. Дай и тук. Добре, дай ще ги дам. Pot of gold. Ще си имам такова гарне с злато. Много интересно нещо. Всъщност не е изобщо интересно, но ще го кажа. Направи го интересно. Да. Резервният ми ключ, който беше... Начало да го споделиш това. Да. Резервният ми ключ, който за пръв път беше даден на Лиля Хамдан. Лиля Хамдан. Палестинската принцеса. Защото аз на 5-6... Майка Палестина. На 7-8 пъти си забравях ключа в нас и трябваше да викам ключари и да давам по 140 лева. Нали, впоследствие тя ми го върна и исках да бъде при някого, за да може да, ако си забравя ключа, да е някъде. Да мога да си го взема. И сега за първ път ключа ми резервния е в ресторанта. Той е там от една година вече, но... Им пред, че този резервен ключ беше така като връзката ми с любов към даден човек. Не една година, от няколко седмици. Как бе, ти нали го остави още тогава? Аз ти викам, дай ми го на мен или какво ти казах? И после сетих, че аз ги губа повече от тебе. Не го оставих, сега го оставих. Да. Бех го дал на Гери. Ти си го взел и си го дал и си го върнал. Не съм го слагал изобщо в ресторанта. За забуда. Защото се притеснявах, че ако го сложа в ресторанта, някой нещо ще размести, ще изчезне. Вероятно си го оставя, следващия за да си го взел. Аз си просто спомня някакъв, че го оставаш там. Не знам, наскоро няколко седмици го оставих. И сега е там. Да. И се чувствам много по-спокоен. Докато някой не си го взема. И чувствам и свързаността. Няма как го вземам. Аз съм всеки ден там. И знам какво да случва. Какво минахме политиката? Това беше. За нея. То са 11:15. Мене към 12 часа ме заболява зъб винаги между другото. Така ли? Да бе, винаги. По часовник ми е. Ма съм си взел къщи. Това е като удар на камбаната. Не знам как става. Мисля, нещо се завърта явно планетата и има магнитни излъчвания, които ми дигат кръвното явно. И нещо се случва. Не мога да ти обясня. Ма по часовник е. Вчера си викам, сега ще го момента. Ще си легна по-рано, ще си заспа. По принцип, нали знаеш, има и такива дето студенти по дентална медицина. Ще отида. Там се учат и имат без пари. Ще отида. Просто трябва да намеря време, ама преди това може би трябва да стане най-страшното и най-лошото. Който е? Да знам, те боли за подвратително. Това е от най-гъните неща. Да, ужасно е. Което значи, че трябва да си направя оклисче. Доза оклис. Без реклама. Да. Дали може асистента да ми асистира или... Какво трябва да направи? Да пусне горещата вода в каната, а това ще предизвика трудно всъщност. Да, ще предизвика трудност. Факт. То наистина е трудно. Така е. Бог те Бог. Нищо. Важното е, че
камерата можеше сама да се справи известно време. В принцип може да тестира минути. Защото отзад се вижда в това. Докъде мига. Да. Да. Виж хитро. Какво струва ще кажем? Па нещо интелигентно. Аз не мога нещо интелигентно да кажа, защото ме боли зъб. Да. Той просто не спира. Добре. Нищо, значи пият балки се ще дуса като свия. Да продължиме? Продължаваме ли? Давай. Каната ще шуми. Лилия, ти имаш ли въпрос към нас? Беше нещо за... Какво мислите за това да се сравняваме с хората? Лошо ли е, добро ли е, защо е? Джензи Защо е въпрос. малумно? Да се сравняваме с хората, с кои хора? С всичките. Защото От Всички до. хора. ти ли ще Всеки един, отговориш, който бе? срещаш всеки ден. Да се сравняваме. По кое се сравняваме? По С височина? абсолютно всичко. Не! По абсолютно всичко. Ние се почваме с мисъл. всичко. В типа сега като 90-та ще Няма, аз за това не се обаждам. Виж каната както звучи. Защо да е лошо? Какво спираме ли от подкаста? Не бе, давай просто отговори на въпроса, аз ще изпия два окриса, Ще сложиш субтитри. да се Добре. надусам на свиня. Въпросът е защо не се сравняваме с хората. Защо да е лошо? Защо да е добро? Защо го правим? Поначало. Аз не се сравнявам с никого. Това ми е отговора. Ама това не Трябва е ли да то... кажеш повече? Никога. Добре. Кой е това никого с когото не се сравняваш? Не е било винаги така. Моята анти всъщност е никого. Абе, допреди малко... Сянка. Сега единството мерило на човек трябва да е Господ Бог. Защото Да. всичко друго Нещо много интересно. вкара в заблуда. Ето Виктор Пасков казва, първото нещо, което е така пожелал е свободата, което го превръща в герой. Следващото нещо е светостта. Тоест, в човека има такива изконности, от една страна неговото чувство за свобода, което го превръща в герой, и другото божествеността, по която той е мерил за него. Тъй, че божествеността е някакси мерил, нали? Това сравнение, да се сравняваш, Може да смениш не го думата. разбирам просто дума. Може би да, като критерий, ама аз сега си казах, че аз ще бъда критерия, защото не виждам нещо като особено като критерии. По принцип, ако се сравняваш с това, че има и по-зле от тебе, ти малко и много си слагаш аршина, по който мериш себе си на дъното и си някакси добре и се чувстваш добре, че има по-зле от тебе. Това също така може да накара, се чувстваш малко, нали, ти като, не ти, но всеки един човек, като по-добре, защото има по-зле от мене. Обаче, мерейки се с тия хора, ти не растеш. Ти седиш в кочината. Това е българщина. Не в такъв Не е българщина, това е човещина. Да, Това е човешко, това е дело на гордостта. Да. Това е да седиш и като някой тръгне да се изкачва малко, нали, да блести малко, да се покаже един вид. Ти почваш да го дърпаш надолу и да го караш и да го фърляш кал по него, за да може едва ли не да не си подава главата, да не расте. Защо? Защото по този начин те дразни, че ти не мога да растеш. И това е лошото мерене. Защото ти като се сравняваш с другите хора, ти винаги ще си един и същи. Ти гледаш един златен баланс на еднаквост. На нещо, което не се движи, не расте, нали? Не търси, не прави нищо. Просто защото се чувства добре, като всички останали са като него, нали? Да. Който живееме в момента, в комунира. Нека да кажа, аз винаги съм се опитвал да, ако видя нещо добро... Ще говориш така, бе. Как? Аз винаги съм се опитвал да говоря, не по Защото мисли, докато говори. Да, защото мисля. Извинявай, Мисля. дай. А ти ще говориш... Защото ме болеше зъб, сега се сокли с моят се. Сега на пола вече. Много Да. е бубофенче.
Давай да ви казвам. Извиня. Министерство ми мисълта. Що говориш така? И аз забравих. Да. Аз винаги съм се опитвал, като видя нещо интересно и добро в даден човек, виждам дадени неща в човека и преценявам кое и каква част от даденото нещо е добро, доколко мога да се използва, как може да се подобри и това го виждам като източник, нали, като съпоставка. Ама не е ли съдене това? Не е ли отсъждане? Да го гледаш с една критика, сравнителна критика и да... А единственото, с което може човек да се сравнява е вътрешното си усещане за себе си и кое е гредно и кое е защо съдене? По какъв начин съдене? Защото мериш, всяко мерене е съдене. Не, просто даден човек, Отсичане. нали, примерно има определено виждане за дадено нещо и аз просто за моя си свят, ако ме подобри, го използвам. Нали, той си има за него може да работи. Нали, в него си работи явно и ако не работи, той там ще си прецени. Аз просто казвам от гледна точка на съпоставката мен с другия, дали... Че аз съм такъв отворен да приемам и отворен да давам. Как така да се чувстваш, че някой се чувства по-добре от теб? В каква връзка го казваш? С съденето и меренето. Че се чувства някой по-добре от мен? Да, бе, някой пред тебе седи и се чувства по-добре от теб, как се чувстваш ти? Покрай него. Радваш ли се за неговото щастие? Че се чувства по-добре? Да, бе, смисъл, че се чувства добре, че се чувства, че всичко му е наред, че всичко му е хубаво, че... Много ясно. Радваш ли се за него или нещо вътре в тебе така изконно нещо те дразни? Че може би ти не си добре. Ако ти не си добре. Има ли нещо там, което да те гложди, нещо, нещо, което после се превръща в завист, нещо, което... Ами по принцип ще Не ти кажеш. кажа, много рядко се срещам хора, които наистина са добре. Това си е така. И тези, които така твърдат, че са добре, аз съм такъв, който дълбая. И не ми харесва фалшивото изкуствено направено добре. Подреденото за пред хората такова едно хепито такова, усмихващо такова. Да, нали. Сега, ако наистина видя, че човека е вдъхновен и наистина върви по прав път, това за мен ще е вдъхновяващо и много ще се радвам. Кой е правия път? Откъде знаеш кой е правия път? Откъде знам кой е правия път? Да, откъде знаеш кой е правия път? Може да видиш, когато човек е вдъхновен и извършва ползотворни дейности и продължава себе си. Ама това е спрямо от твоята представа за какво него. Откъде го познаваш ти него? Откъде го знаеш, ако ти не го съревноваваш с нещо вътре в себе си, не го съразмериш? Ти не го познаваш човека, ти можеш само спрямо собствената си камбанария малко или много да го видиш. Ако си много отворен човек вече, нали, с отворено мислене, шизофреник де факто. И с много гледни точки, и тогава тия много гледни точки дават възможността да го видиш от различни ъгли и да го разбереш, да го видиш като човек, тогава вече мога да кажа, бе да, той е тръгнал по правилно. Нали знаеш, че това правим двамата, ти искаш да Да, ма сега, да, в смисъл хубаво да се обяснява, защото то не е лесно. В смисъл, да. не е изобщо лесно да погледнеш от много гледни точки нещата, защото има много кофти гледни точки. В смисъл, Така е. не е само цветя хубави и рози и така, може да много страшни неща. И... Това правя. Това правим. Какво ми се засегаш? Не се засегам. Но, да, въпросът е наистина как точно става цялото това нещо. Добре, искаш просто да се фокусираме върху това нещо. Ами така трябвахме с меренето и съденето и... Аз го набутах го малко натам. По-добре вода да пия, отколкото каквото има в чашите ни. Познанието за човека идва от познанието за нас самите. Ние сме си хора. Това се опитвам да кажа. Да. Да. Thank you very much. Но не, малко или много, В не такава може да се светлина не е мине. нещо лошо. Може да сравняваш себе си с себе си от вчера или от преди година. Аз по принцип държа в себе си много най-различни познания за себе си от различни години. Да. Държа в себе си. Колекционер на себе си. Тоест аз не съм само сегашното аз, което налагам и съдя
само със сегашното си аз. Божидар Крик 10 ли? Да, тъй че мога да видя човека спрямо най-различни сортове и вариации на мен самия, които съм бил през годините. Мога да видя, нали, различните ми същности на различна възраст, под различни хора, под различни алкохолни субстанции, под различни влияния, енергии. Почна да обясняваш себе си малко. Но да се върнем на въпроса с Да. това да се сравняваш с другите, това, което вижда човек в другите, е външното проявление на тия другите, а той трябва да погледне вътре в себе си. И ти като постоянно гледаш навън и се сравняваш с външното, ако можеш да погледнеш вътре в себе си, дълбоко, как се отразява този огледален свят, да, тогава ще може да е нещо смислено, но пак спрямо какво ти виждаш някакъв човек, това е твоята интерпретация за него, връщаме се към това, че някой вижда твоя нокът и по него вече има представа, нали, тълкование за тебе, което е абсолютно малумно и грешно. Нали, по малка частица от някого, само като видиш, ти не мога да обхванеш целия свят на този човек, всичките му низости, долности, нали, всичко това, защото малко или много човек не иска да вижда другия как е мъчил котки като малък, примерно. Да кажем, защото има такива хора, които са мъчили котки като малки, след това са осъзнали примерно някакви неща и са спрели да ядат месо, да кажем. Има и такива хора. Буковски има много добре го описал такова. За мъчене на котки. Тя видя там ужас. Умният поколения са трагедия. Но да, по този начин съвсем спокойно мога да се каже, че сравнението е нещо изключително грешно, защото ти никога нямаш представа всъщност какво се сравняваш. И ще да говорим, че в днешно време имаш профил в интернет, който не отговаря по никакъв начин на тебе самия. Нищо общо няма, а малко много ти живееш живота си, за да имаш профил, който да отговаря на твоите си представи за него. И ти покажеш външно от себе си не това, което ти самия, а това, което ти се иска да покажеш. Това, което си иска да бъдеш, да изглеждаш пред другите. Само, че ти не знаеш, защото се сравняваш с останалите. Примерно Инстаграм девойки. Инстаграм девойки са едни и същи, правят едни и същи неща, показват едни и същи неща и се сравняват с едно и също. Тогава ти как растеш? Как растеш, като се сравняваш с едно и също? И седиш 7 години, давам пример с, нали, каквото си говорихме. Да, много смислено. Аз ще кажа, че аз не искам изобщо по никакъв начин да съда никого и да имам някаква категорична представа за даден човек. И моите опити за комуникация, за виждане на човека са в основната си чиста проба на провокация и интерес и желание този човек да се разгърне пред мене. Затова, нали, това, което имам аз някаква като представа за човека, това е нещо флуидно, което постоянно се променя и е заигравка с другостта на другия. То е свободно падане, свободно за интерпретиране. И е такъв процес и непрекъснато взаимодействие. Просто при повечето хора има такъв отказ, not available. Да, крият се. Като да влезеш в месенджер, да искаш да си разгледаш снимките, които, нали, са там в кутийката и то не може да ти зарадат. Подобно. Повечето хора потискат нарочно някакви такива неща, които не харесват себе си, вместо да ги разберат защо са такива и да ги отработят и да са по-добри хора. Тогава си по-добър човек. Не като правиш някакви добрини за другите, които никой не ги иска. Ами, това, което е особено важно в днешния свят е да може, колкото се може повече да комуникираме смислено помежду си, не да си споделяме за деня. Аз това много не го виждам. Битовизмите. Много не го виждам. Което виждам, че се случва при джензитата, които си споделят. И те още много така си споделят, обаче какво излиза? Дърдорят. Дърдорят си и след месеци се разбира, че някой от групичката се е разделил с гаджето, се намерила с друга
друго гадже. И това го се разбира след месеци, защото тя е решила, че точно тази вечер ще им го разкаже в 1 час или 10 минути. И те ще кажат, да, след като тя е изказала, те ще си кажат техното, какво си кажат и продължават нататък. Изключително повърхностни взаимоотношения. Това е да никакво приятелство, нищо приятелско няма. Това са някакви хора събрани е така, на неделна църква да си говорят. Даже... Знаеш какво ме е чудно, бе? Като в Инстаграм всичко е едно и също, ще кажеш, че не е същи сторите и сравнението е... Нали, няма особено сравнение. Ама те се сравняват едни с други, разбираш, и то няма кой да качи как нивото. се сравняват? На тях им е добре. Това сравнение не е изобщо. Да, ама вид, това си е сравнение, да. Скоро с външното. насочени огледала. Да. Ти сравняваш огледало с огледало, да. Буквално. И няма никакво... Това е лошото на сравнението. Той е като тагването. Подобно на тагването, защото една се тагва, друга се тагва, също се... Да, бе, то е... Тагване не само в интернет и по сгради. Също как се тагват по сгради, така се тагват и в интернет. Поне по сградата ще остане там нещо, нали, написаното. В интернет какво ще остане? Кой ще ти гледа някакви стоите от... Помниш ли, ние седиме и гледаме, примерно, защото сме си стари сталкари, гледаме някакви неща, такива стари, нали, нещо интересно, такова да видиш, нали, човека. Кой ти гледа в момента някой ще ти гледа стари стоите? Никой не го е без за миналото ти. Разбираш ли, никой не го е без за миналото ти и всички са... Сега живеем в настоящето, което ти е да ходиш да танеш на другата сграда. Вау! Едно и също. Един кръг надо, виж? Огледален кръг, това е кръга с огледалата. Деца се насека едно и също. И това ще я кажа, добре, сега защо цялата им младост ще им протече по един и същи начин в Инстаграм? Няма ли някакво ново приложение? Няма ли нещо да използват много? Къде си комуникират? Измислил е някой по-добро от огледалото, което е дяволско изчадие. Огледалото е дупка. Но ето, примерно, той също. Някой ползва ли нещо друго освен огледалото? Ето, примерно, имаме камера, която пък е друг вид огледало. Тя е огледални лещи, нали, така нататък. Говорим за огледално рефлексите, правят и първите, нали, които са. Но той е пак вид дяволска работа. Нали, защото те виждаш се по един друг начин. Нали. Но пак е същото, пак е огледало. И седиш в света на огледалото и си кажеш, аз имам нужда да раста. Като един наш общо познат, който, нали, само това повтаряше. Растеш и напред, нали, такова и я гледаш, бате същата. В смисъл, окей, мерси, нали. Ме е много интересно, бих заложил, нали, за какво ще стане тук на след нема, то ще е същото. В принцип бих я ръчкал с вилата. По принцип, ако можехме да ги събреме на едно място, не можем, но ако можехме, щеше да са същите като тогава, но ние нямаше да сме същите и те щеха да издържат 30 минути, ще да се тръгнат. В общи линии. Ще тя да се напушат нещо, да се напият. Да, единственият начин да си някакси по-открит и естествен и такова е да се напиеш и да се надусаш, бат. В смисъл, това... Аз правих точно обратното, по-скоро да се скрия, отколкото да съм такъв, но... Или да разбера другите, кое е малко реално. Ами поради много причини съм пил и съм дъсал. И съм пушил марихуана. Да, и истината е, че... Да видя какво е. Преди имаше някой да говори, да се казват някакви неща, сега няма кой да ми каже тия работи на моите. Ма той, между другото, като тръгнеш да ги питаш за някакви по-такива лични въпроси, или се смея темата много бързо, или се обръща към тебе веднага. Защитен механизъм. Много се веднага се. Ти? То е аз и ти. Да. Аз, ти. Винаги, това е. Сравнението, за което пак ще се върнем, нали? Лошото е аз, ти. Нали, няма нещо сплотеност, няма връзката помежду ни. Няма го това нещото с какво ни свързва. Защото кое е нещо, което ни свързва, освен че сме човеци, нали? Това става дума за хора с културна насоченост, с изкуство, учещи в академията на НХА, в надфис, такива работи. И аз не виждам нещо да ни свързва. Изкуството не ни свързва. Те не познават изкуството, както ние го познаваме. Сега искам да си стъпваме по някакъв начин, ама... Може пак да споменем Лорка. Да, в смисъл, за тях изкуството е Лорка. В момента Лорка е като едно време Ротко, ама обратното. Това е много сложно. Сложно, да. За теб го казах.
Просто така, само кажеш ворка и това е. Лодкарът. Криеш. Но примерно да, един лодка с неговите картини, които са за бабички и лели и дженезита. И разстрела на лодка, примерно. Не, аз не знам друго, какво ги е впечатлило. Освен ворка. Това разбрах от дженезитите. Ма те се включиха някакви моменти се в защита, в не знам си какво. Никой, две точки, дженезита, две точки, ворка. Лодка, да. Това е, ако беше 2019. Те ще го забравят, те вече са го забрали кой беше. Те са го забрали. Той приключи Ние от такова сега дойде да го търкаме. Па, то ние говорим за дженезита и за лодка. Дженезита те не го говорят забравиха. за дженезитата и за ворка. Те изобщо не говорят. Лодка, да, лодка дойде, всички се тагнаха и той вече е забравен, той приключи. Няма повече лодка. Да. Той е следващия лодка. Фейсбук възрастите започнаха да... Те ще го помнят повече, ама пак. Да, колкото... Аз като ги виждам ги буквално как ги хранят с някакви цели пилци и ги хранят с някакви нови информации и все едно всичко останало е забравено. Точно. Това е много добра метафора. Пилци. Да, пилци, които ви хранят. Да, бе, те буквално за все едно 3 секунди или там 3 дена или колко е. И Потресащо. новото нещо, хвърляш им новата въдица, примерно там Петро храни тия, уния другите, сега с избори, Певски, който обяснява, че Васил Терзиев иска да открадне имоти, да прави схеми, а пък Васил Терзиев му казва, не, ти си то, който краде и открадва имоти. Той е също, което е там Същия по телевизията. Те осъзнаха, че телевизията не се гледа и започнаха социалните мрежи да ги правят същите актьорски Да не говорим, че тия са така секта там от тия ППДБ-ците, че то е абсурдно направо. Пак почаваме към политика, колко сме ангажирани. Аз ще гласувам за Певски, няма изобщо. Аз гледам, че си споделил публикация на Манол Глишев, аз съм го следвал него. него. Тя е много забавна, в принцип. И аз го следвах. Понеже го видях това с графита, дето ще го пиша. Да, може би е добре да го спомена този графит, а именно в превод на Радой Ралин, на Шандор Петьофи, Свободата. Шандор Диопетефи. Добре, хубаво. Ма е унгарец. Не е така. Но да, свободата и любовта са ми най-ценното, не най-ценното на света, но са ми всичко на света. Любовта ми е със цената на смъртта. За свободата бих отдал и любовта. Това е толкова кратко и точно и ясно и гениално. Аз този цитат го знам, че съм и по-български, но го знаех в другия превод, но този превод е наистина по-добър. Той е на Малък градски театър отгоре го има. Да. Аз там го знам. По-добър. И всеки път, като почета и нещо от мен е такова едно. Виж си настръхва. Да. И... За какво говорихме? За Манол Глишев, да. За Манол Глишев, който го е качил това с Васил Левски, там какво беше? С Исус Христос, бе, с Исус Христос. То също. Да, Васил Левски, Исус Христос, то са символи. Да. И те го... И много добре го беше написано. То не е негово, да, от някъде го е взел си, най-вероятно, защото не звучи като... И той вече не пише, май. Той сигурно си има секретар, където той диктува и тя пише. Жена му. Да, примерно. Той изглежда точно като някакъв такъв охранен... Сигурно Милен Русков го е описал в Чампория. Някакъв такъв. Той ми е път така си порева така актьорската, помниш. Те не въд понякога сега. Но сега като гледам какъв се е затластил, такъв охранил, много ми иска така да го ръчкаме така с вилата. Така. Да. Много ми иска. Ама не да реве така актьорската, ама просто е така да му маз да тече от него. Мисля, че тогава е ревал актьорската. Нали аз така, не че нещо лошо имам към него, но не бих казал, че тогава, защото аз също бях жив свидетел тогава, не бих казал, че е ревал актьорската, че си ревал с истински сълзи. Даже бих споменал, че и баща ти е ревал с такива сълзи също. Докато сега в момента му актьорска игра. Това, което прави за публиката, за която хляба за публиката, която дава, това му актьорската игра. И тази актьорска игра, не че сравнявам Манол Глишев с бащата, нали? Но това са такива сълзи искрени, които не може да са пред всеки, разбираш. Аз съм в 3 часа в бара пред собственика и ние. Нали? Просто ние бяхме там. Аз съм така ужасен, критичен човек и... Иначе не съдиш, не? Да, ужасно. Ами аз си съдам. Аз гледам да не съдам, е много трудно. Ужасно. Това е нещо, което... Ма виж сега, много е трудно. Пак ще ви кажа хора, че няма проблем да се разгривиш, да съдиш, просто след това трябва да приемеш вината си. Трябва да погледнеш себе си, да.
Мисъл, като в момента, в който, нали, Как беше? Нося като съчки за пожари. Да. Точно така е. Ще да цитирам друго, но това е по... Така бях отговорил на един коментар там във Фейсбук. Аз мисля вече така на хората да им отговарям на твои цитати и на иконите ти слагам ударя някакъв твой цитат. Да. То, между другото, целият албум, аз не съм много си видял. Там горе са написани и слушам си албума и каквото дочуя. И то цялото се получава много такова едно. Цялото се получава и много интересен пъзел от... Каквото чуеш, сеш се. Просто е така. Да. Ти близка и ти цъка. Малко да, нашия албум от 15 хита, топ хита, малко като Библия такова да е, защото всеки път чуваш различни апокрифно думи. Издание, да. Апокрифно издание. Апокрифно издание, точно. Библията от Юда. Юда му е най-верния. Да. Това е саможертва, брат. Това е смисъл единия от тия Голгота, Юда, Голготата му е да го предаде, което е... Защо направиш една Евангелие от Филип? Той има от Филип, аз съм учил, да. Може, ти си Мил Исминов. От него ще има, да, от него ще има. Той е грузинец, батко, смисъл. Па на батерията ли, какво? Да. Добре, аз тък му искам да пикая. Той ще пикае. Не ми тя, той ще дойде от дългото си плаване. Някъде. Късия Джон Силвър. Та шега. Само да си я знае. Не, аз също не разбрах какво казва. От кое? Това ще я казва. Не се ме казва. Късия Джон Силвър. Късия Джон Силвър, да. Късния? Но не е късния, не е късия. Късия. Защото има дългия Джон Силвър от един роман, който е екранизиран по много добър начин в Black Sails сериала. И това е много велик сериал. Тогава там е дългия Джон Силвър, аз му викам късия Джон Силвър, така, защото мога го и той би хванал шегата. Да, тази картина се ме спасява от художествената академия, която все още имаше не джензите в нея само. Аз всичко изпих, хвалева. Всичко изпи, да. Тя ще по-едно чайче, между другото, тук да си направи. Още може. Още може, да, по принцип. Ей са. Ще има чайче. Има водичка, по принцип. Так, зелена, да? Не. Дай. Шмат. Не, че газирана вода се пие тук много жестоко. Да, тази картина я спасих, влизам аз така в един момент, просто отивам до академията в теле 51, където си влизаме така, защото то няма, че те се боиха, защото си го чувствам като дом и гледам какво да гледам, Мартин изправен там на разкол, пред да си обяснява тази картина, пред как се каже това, нека си, така, как се каже, Диана Алексиева, не. Така се казва. Да. Как се каже така, жена? Няма значение. Няма значение, да. И тя го прави на гъста, виж, и унищожава, той клюбал глава такъв. Мартин? Да, Мартин клюбал глава. Жена го унищожава. Жена седи, пуши тънки цигари, с един бетон. Или така седи. И просто Мартине, аз не мога да разбера какво точно гледам и какво си се опитал да направиш. И виждам, че трябва да се намеса, разбираш, защото той вече е готов да обяснява там и ще унищожа тази картина е такъв, нали, вече такъв готов да се съблече целите, разбираш, да скъса всичко възможно, ще унищожа, викам, не, няма да я унищожиш, аз ще я взема, ще ти дам платно, аз тогава имах платно там, става още, пазай го, ще не служиш друга, няма да изслужа за тази картина да унищожаш. друга? Да изслужа нещо там, нещо изслужа, той си изслужа сега време, да. И тогава, да, тя нали, ме погледна и Боже, как не се сещам, как се каже, някаква таласова беше. Ако се върнем към сравнението, аз никога по никакъв начин не бих се сравнявал с Мартин. И за какво се сравняваш с Мартин? Да. Ти не му изслушаш. И той не му спокойно. Да. Дяволчетата. Не, просто ми е много тъпо да си мериш пишките с такива неща. По принцип си мериш пишките е най-тъпото нещо в земята, брат. Смисъл, особено при мъже с малки пишки. Да. Но истината е, че много тъпо да си мериш пишките, с когото и да било, няма малки пишки, има просто неточни вагини. Минута мълчание. Сета. Но да, много е тъпо да си мериш пишките. За какво? В смисъл... За какво бе, брат?
се сравняваш такова. В смисъл, ти си ти, той си той, от тази гледна точка всеки си движи. Не, Типа с Мартин просто, си беше. не, защото ти спомена Мартин и се сетих как, нали, аз бях решил да се завръщам в София, понеже така, знаеш какво беше. И там Мартин ми звъни и ми говори някакви там неща. А ти тогава унищожи си спомням, Говори ми някакви неща. На Хендри го. Вика, Божитаре, да, такова, нали, много яко така, че, нали, твориш такива неща, ама виж са, не трябва така да правиш. Мисъл, трябва да еди какво си, едиш то си. Там неговия модел на правилно поведение. Да, вика, не трябва такова. Не, трябва. Аз викам, какво ми говориш, човек, ще правя каквото си искам. Как мога ти ми обясняваш тези неща? Той човек си е психопат. Гледай си работата. Така си трябва да си кажеш. Аз имам мои си планове и такива работи и той много ми се обиди така. Аз бях отстрани и пиех уиски по това. Нещо друго му бях наговорен, помня точно какво беше. Нещо, да, беше много го беше, да Хендри го беше. Да, беше нещо. насолил го беше. Аз тогава бях в това такъв специфично състояние. Тук му се беше отключил блото в мене и викам, ще стригам света. Нали. Той Богу се идва света, между другото, такъв... Еднакъв начин за всички. За него няма различни, всички са под нож, такъв, това е ножа, това е кълпа, ножа да режи там. Знаеш какво вика Боб? Какво прави Боб? Боб поглежда така и 50 картини на блото, вика нискокачествен живопис. Аз ще ги продавам до тук за 10 дена по 50 евро. Да. Тоест, Бо може да се мери с Мартин. На такова. Да, Бото може да се мери, ама... Ние щехме да снимаме в Зара, обаче... И защо щехме да снимаме в Зара? Защото вече не ми е някакво такова, така просто отиваме така просто да седим и нищо да направим. Да играме на столни игри. Да, ако ще ходим някъде, по-добре да свършим някаква работа. Да, в смисъл. Да, като да снимаме подкастче. И нещо те се оплашиха, трябвало да станат рано, спием им се, ма той им се спи през целия ден, не само до вечерта. Влезнали се в такъв режим? И двама поспаланковци като се съберат, става и по-голям поспаланко. Имаше и такъв покемон Snorlax. Все си един голям. Да. Та затова ние все пък решихме да направим сатирето. Където си имаме предаваме нещата. Так. Бейбе. Между другото, мъжата на Мария е много газарски, имаше една газарска така запалка, обаче той знаеше как газарски да я такова, ама аз не знам. Аз се опитвах да се уча, гледах клипчета, гледах неща, да ми се получи и нищо не правих. Май, че много газария да ги можеш тия трикчета. Газария и миризмата е яка, като излезе така. На бензин, да. Миризмата на бензин, клечката кибрид. Да. И там какво беше другото? Ревнивото дете. Само изоставено. Само изоставено. Много се радвам на ChatGPT, който ми написа чудесен текст, между другото наистина, който да напиша. За това говори. Много силно наистина. Аз се впечатлих. Викам си, бех, нали, малко така смазване, такъв все една спушава цигари и гледам точно тази секунда и си викам, Филип тук направил това, снимки, викам, качил е текста, ChatGPT. Ама си е точно едно към едно, каквото да си викам, точно едно към едно, викам, ева, че си е позволил. Да. Аз така ще ги качвам ако искаш да ти го покажа, така много ми харесва. Много ми харесва. Викам си, това е чудесно, просто седи и да. И по принцип трябваше да има над 100 лайка. Аз те завиждат. Да, аз викам как такова, викам, алгоритъм, тъшак работа. Ами те хората, понеже съм си направил тъшака с това, че съм оставил това долу. Това с баща ми не получи особено гледаемост. Че тези хората са объркани. Малко ли много.
Да бе, ама аз Първо видях не виждат, видях някакъв там православник. Някакъв отец. Ама ти го виждаш снимките, той изглежда демон. Те са много така. Да, демон. Те там си му укритията. И той е служил там на някакъв коментар, някакъв човек, който такъв изразява любовта си и такъв имам икони, не знам що си такова, е супер яко такова, много изключително позитивен, радостен, нали, пърхаш от живота коментар. Той е сложил тъжно човече, той не ми е в приятели. Сталкнал ме това православник, сложил тъжно... Осъдил те. Осъдил и мене, и коментар, и всичко осъдил. И си тръгнал. И си викам, да, може би в много хора им било такова осъждащо. Виж, това баща му е такова, това е, какво си, не знам, що си. Но пък с скриншотовете 100 000 гледания, което използваш думата, нали, пошляк. Тоест хората... Искат да биди кръги. Те ми осъждат ме за използването на тази дума. Това е много негативно и такива неща, ама всичките се включват към това нещо. Тоест, тези хора, те го произвеждат. И тук стигаме и до цялата култура и до всичките негативизми. Те са произведени от масовия човек, от масовата хора. Не са произведени, насочени са. Сега в момента това цялото Gen Z, което нали, не го е без за нищо. Насочени... Но в същото време феминизъм, Каква патриархалност, бе? Какво ще ми говориш ти на 20 години за патриархалност? И как мъжът бил, ти си научен, буквално са ти го наляли, така набили си го, за този критерий за съдене, по който аршина са ти го сложили, по който да мериш и да съдиш. И както виждаш, сега в момента имаме разкол между мъже и жени на по 20 години, които не могат да се гледат. Да, бе, да. Просто света вече се ориентира много така сериозно към дяволите. Към той си е от дявола си е създаден. Много така сериозно към дяволите. Уважение към дяволите. И все по-често така, все по към дяволите се е обърнат света. Той всичко е, защото всичко е дяволско. Пак така се опирам на думи на Тимен Тимев, че тези, нали, чисто дяволски неща, прелюбодеянието и ревността и всички тия неща, те изглеждат много така интересни, интригуващи. Имат много такива вариации сами по себе си, отколкото нали, моралния критерий в човека, макар че нали, всъщност дълбоко в нещата в моралния критерий има много повече, но много по-лесно се възпроизвежда дявола, защото дявола той има нуждата постоянно да се доказва, постоянно да предлага. Дяволът е в предлагане, защото Бог той вече е създал света, той вече е създал творението. Бог твори и дявол обяснява. Да, точно. Дяволът трябва постоянно да обяснява и постоянно да прожектира пред хората и затова толкова лесно и толкова постоянно ни се залива с дяволщина. Защото е най-елементарно и най-лесно това облъчване, което се случва. Не е лесно да си дявол сега. Нека му се признава, че не му е лесно и да него. Всички да те сочат, па да са същото с тебе, се. Бати циганията, смисъл, хем те мразат и ти си най-лошия, хем също това всички са в сделка с тебе. Виж, всичките, ти си ги фанал всичките на къспас, всичките по някакъв начин са те използвали, обаче те отричат такъв, мисля, ти си лошия, най-гадния, отвратителен, мразим те, дявол, сатана, също всичките са вътре с тебе. Знаеш па най-голямата слабост на дявола? Е любовта. Нищо не мога да направя. Сега аз друг аспект. Че Бог може да приеме дявола в себе си, но дявол не може да приеме Бог в себе си. И за какво му? Аз тук дяволски ще прави какво си искам. Да, ако може да прави какво си иска, но... Ако чикирики е такова. Ама да. Не бе, той дявола просто отрича, защото не мога да поведа на Бог, че го направил всичкото това така. Не така. Не мога така да направиш. Трябва да има някакъв нещо там, да видиш и нещо да има. Нещо се обяснява.
Да. Как така ти си щастлив е така? Как така ти си в рая? Как така ти си в божеството, в нирваната и така, както всеки иска си го нарича. Но как така? Ами аз. И се ражда дявола. Как така ти? Ами аз. Аз бих къде съм? дискутирал с тебе поезия. Поезия и също така лирики на текстове на песни, чалга песни. И ми е чудно как така Мой си дявол. се пишат такива неща. Примерно тази поетична книга, която ми даде това момиче, поетеса с кадифения глас. Както я наричам. Как се казваше тази книга? Тя е Елена Филипова, но нещо моряче имаше заглавието. Хей, моряче. Нещо като хей моряче беше. Хей, войниче, искаш гадже пушката да смаже. И то като прочетеш още студента вече, нали... Не ти се чете друго. Да, ти се чете друго. Ама... Ме беше трудно да й отговоря за нещата. Използвах ChatGPT. Той е по-мек от мене. Да, добре. Това е добре, че ChatGPT може наистина да... Аз си спомням преди, като така бях ми пращаха някакви такова и какво мислиш? Да, може на кафенце. Кафе, там имаш чай. В принцип имаш чая, Който не знам, какво че да е пари толкова маеш. прозрачен ми се начин му бях Защото сложил. пакетче, защото е такъв ще очаквам пакетиран да чай. Може сега ще по-водичка да стигне по-бързо. Идеята ми е, тя, като много други хора, пише книга, която е за любов, което е любов към човек, който я явно заебал. Който в книгата се пише как този човек ходил по други жени. И обаче тя е тази вярната, която така има... Чао от всекъде. Голяма любов, нали, към нея. Избраната. И аз си викам, бе, тя говори някакви неща за истинското, скритото. И си викам, как може да напишеш цяла книга за този нещастник и ти да се принизяваш по този начин? Аз го чета и то мозъка ми се принизява, четейки го това нещо. Корозирам. Да, мозъка ми корозира, почва някакви ръжди да ме фащат. Мен този ден нещо, от рибишкия месец, чувствителен месец и като чета това нещо и съм на работа и той идват някакви хора, аз не знаех къде се намирам, трябваше и то ми спира въздуха на бирата. Такова мъча, такова, а те са дошли такова кекс бир, естрея, донещи са някакви кутии, ще ядат там испанците, Здравко ми звъни, в същото време, докато Маша ми звъни, той принизен трябва много такова, аз такъв съм замаян от тази поезия, пиша нещо, чета нещо, ама съм замаян от това нещо и се върта, много беше тежко. И след това, нали, и твоя пост. Е такъв ден. Та си викам, какво всъщност иска да сподели това момиче? Нейните много съкровени чувства. Че иска да е некой, ама е направил да е никой. Това иска да е. Това е фалшиво. Егото е наранено. Да. Как може той да избере Его курвите вместо нея, истинската и чиста, която всъщност не му е показала, че истинска и чиста, го е накарала да ходи по курви. Ама това... Как ще си признае тя, че го е накарала да ходи по курви? Да. Как така? Никога. Никога. Едно такова осъзнаване да имаш човек, дига нивото от минус втория етаж. То няма никакво съзнание, то просто цялата книга тя ти споделя нейния еготрип. Да. То повечето поетични книги са. Добре, бе. Лайка. Браво. Пакетче. Пакетче. Екстра. 2 пакетче. Достъпно. Е там. Добре, бе. Аз трябва отново отворя чая. Пътя на чая такава. Отвори пътя на чая. Ще го дай там. Ма те си изветрели. Не. Аз си пратих по Вебър едно стихотворение, признание на тебе. Едно на Биньо Иванов и това за дядо ми. Ето написах. Все самоубийци. И тя не коментира твоето и това на Биньо Иванов.
това за дядо ми разчувствало, защото тя имала нещо там с нейния си дядо. пак той его бил трип. починал. Пак его трип. И аз си викам, нали, аз не съм, нали, такъв толкова еготрипозен човек. И изобщо така не ми чеше егото, че обърнала внимание на моето писане. Просто ме интересуваме, нали, нея самата. И си викам, какво нещо да осъзнае, нещо да разбере, не ги коментира, просто така ги минава. Една дума не казва. Но тя има мнение. Тя има какво? критерии, тя има нещо, което е... Това като ние ето ми викат, беше белия стих не е стихотворение, то е, нали, между глупост, другото, такова. и това ми вижда, тя ми праща нещо. И искам да й кажа, и точно това мислих да й кажа, мен не ми е много, ме кефи много това, не ме дърви особено това реденето. И то изглежда като всички други стихотворения, ти ги редиш и... Откровение.com, да, точно, едни и същи редове и реално какво ми казваш нещо? Че... Споделяш ми си там. Че се е заебали. Да. Аз това го разбирам още, нали, от първия ред разбирам, че сте заебали. Може би И какво? тя ще да обясни тя самата защо се е заебали в тази... Да. Това вече стихосбирка. Да, бе. Нали, да обясни защо се е заебали, а не само Нищо, заеба бе, истинското богопако. Аз тук съм най-великото ти. Аз мислех да мина през всичките стихотворения, за да се опитам да намеря нещо, някакво изречение поне, нещо. И да кажа, ето, това ми хареса. Но минах така 20 и след това викам, няма. Просто така прескочих страниците и няма. Едно и също, наистина, едно и също. Никакво осъзнаване. Но пък... Тя издава тази стихосбирка, Да. за да може да му го натири в лицето. Да му каже, ето аз издавал стихосбирка нещастнико, а ти какво? Чукаш курви някъде Това е там. много даже жалко, няма това да е го прочета. ужасно Със жалко. сигурност, ама тя го прави за себе си. Да, бе, Да се извиси над това, което Ами ако е това накарало е малко християнската логика. То е малко не, по-скоро е такова, бе. Той Има е пред, че New Age-ското, да, New Age, да. Изповядваш се в изповеданията. Да. И такова е, твой успех е, какво беше там? Шамар в лицето на... Какво беше? Ех ми глупости. Тя горката нещо, какво беше? Адвокат ли беше нещо такова? Ние, това адвокатите е най-трудно да признаят пред себе си някакви неща. Не, финансист. И то също. Да. Тя когато е финансист, обаче така иска да си сподели чувствата, иска да е чувствителна, отделя си някакво време там явно. Това е хубаво човек да си отдели време на чувствата. Сега да пише, че... Ами да, бе, реално погледнато, може би жената се опитва да не се побърка, да не фане психоза като Мерета Дечевска. Ма то егото това води, бе. То демона Ти на знаеш младостта това е. как е друго... Маша не иска да си дава името, като има пратки. Знаеш как се е кръстила? Как? Мария Дечева. Ама без диска ли? Без диска, аз си викам, ти знаеш, че нашата жена се казва Марията Дечевска. Тук има нещо. Нещо се говори и с отвъдното там всичките. Та идеята ми беше, че така голяма част от тези насочените към някаква така форма на творене, да го наречеме, което си е много свързано с дяволското, са се насочили точно към раздяла. Между другото, това и Цуро го беше хванала там в едно видео. В всичките такива сега в момента подкастове, такива неща, само раздялата им е в устата, в главата, в мислите, за раздялата и това, че галчето ти ще тръгне с някакви други. Тоест, нарцистично личностно разстройство. Да. Нали, теб ти е гадно, че са те заебали, колко ужасно и тя сега се е без някой друг, който не си ти, са някакви рандоми. Ето, примерно Стоян, нашия Стоян. Да, нашия Стоян.
Няма да споменем. Правим си дълги. Ама не бе, аз стоя много лего разбирам, защото и аз съм минал през някакви такива неща. То е нормално е. Както тъпо е. Да. Ти си някакъв Аз не такъв, съм. вричаш се, Аз не нали, съм. такова и си завинаги и такова, нали, филмираш се естествено, типично по-рибашки, нали, завинаги такова и разбирам го. И после тя вижда, че е по-ценна тя за себе си, отколкото си ти за нея. И минава на следващия примерно. Защото не й пука за тебе. Аз ще кажа, никога не са ме били и никога не са ме изневерявали. Пу-пу. Пу-пу. Нека така да е. Той е хубаво те набият, бе. По принцип. Не тебе, нали? По принцип, човек да Да, го набият, хубаво е. Добре. Кой? Аз сам се бия. Да. Като любим отбор Челси. Ма да има за какво те набият, бе. Той Мале, не има за какво те човече. набият, това е тъпо. Аз съм на работа и поръчам на кухнята 9:30, нали, храна. Обичайното. Да, аз си бързам за мача, но добре така го изпуснах, хванах последните минути, какво да видя. 2-2. Да, аз гледах, че много са зле българските, това да е английските отбори. В Тотално Шампионска лига зле, е много зле. тотално зле. Това е дъно. По-зле са само Реал Мадрид. Ма те по принцип, като коефициенти са на първо място и всички са се класили напред и са всичките падат главоломно. Да. И какво гледам? Изпуснал съм как Челси изравнява на 2-2 и гледам вратара, който са служили резервния вратар, понеже титулярния се излагаше. И служили резервния и Къска. Йоргенсън. И той подава на противника. По футболист и той му вкарва на празна. Това беше на Ван Ден Сада любимото нещо, между другото. Дали си спомняш мачите, цяло се... Да бие нещо дълга топка и фаш ти подава и те му вкарат. Той ги спасяше. Не, това Челси прави цял сезон. Червени картони, няколко пъти повече, че и други отбори. И вратаря си вкара автоголове. Ама заслужават го, защото всички ти играят някакъв схема футбол. Такъв схематичен футбол, дето е... Тя вкарат български треньори. Тя вкарат Млади Стоилов, примерно. Футбол вече се променя, те вече не... Аз нямам представя, съм гледал матчите. Да, те вече не разчитат на индивидуалности и на характер. Шампионска лига. Срещу шампиона на Шампионска лига. Кой са шампион? ПСЖ. Да, те са всичко. Да. На 17-тия отбор в света играят, който са ги били там на световното. И този отбор им не им връща, има някаква връжда между тях. Най-силният отбор, в Шампионска лига играят. И те се разхождат и едно такова е така, реши. Все едно... Пасчета, цък-цък. Да, бе, все едно си седнали на диванчетата, друстанали са една кока и играят на PlayStation. Да. Играят на PlayStation. Толкова абсолютно никакъв хъс за нищо. И вратара им... И вкарат им гол. И те вече като им вкараха гол, вече почнаха да се събуждат такива. Само се дръснали такова, тръгват нещо да правят. Нали? Засада. И след това уния им вкарат 3 гола, 3 удара. Елементарни головето. Ужасно. Ценно гледаш. В момента в момента футбол са джензита. Играчите. Джензите, които... Тя ги върнат тия пенсионерите, цъкат там в костюми. Да, бе. Действително Кристиано Роналдо, ако го пуснат на 40 години, какво да върши да справи тут? Реално сега е най-добрия, просто защото не спира да е във форма. Да. Ама абсолютно никакъв хъс, те не знам какво го мислят. Не го мислят, не им пука. За какво да им пука? Взимат си парите, играят в една отбора. Не им пука. Нали, живота им... Изобщо не им пука. Не им пука. Не е бател, но... Ама те нямат... Откъде да имаш ценности, като... Те се едно преди тях няма нищо. Ама знаеш друго нещо, за къде има ценности. Че ги нямаме те велики треньори. Жозе Мауриньо... Какво прави това? Пратиха го в Бенфика. А те май ги биха са 5-2 тут, нали? Нещо такова. Бенфика биха Реал Мадрид там в групите с гол на вратаря. Последната минута с глава вратаря вкара някакъв паметен момент. Но съответно след това паднаха, защото се много са подбора на Бенфика. Нали, паднаха. Той спорт какво направи едно време, ай, моля си. Едно време. Едно време, знаеш кой играеше в Порто? Всичките. Рикардо, Карвалио, Деко и още други.
Всичките работи. Да. Та сега ги няма тези велики треньори, пък и тези треньори, които сте въведоха грозен футбол. Отвратителен треньора на Арсенал. Въведе футбол, в който пред целия матч нищо не правят и вкарат един гол и... Това е. Да, и това е. И си ходят. И то аз като гледам, то няма разлика особено между отбор и отбор. Тоест сега ако си пусна в сета, просто Да. тича там някакви... Също даже по-добре да гледаш по-слабите отбори, по-добре да гледаш Бодо. Бодо би 3-1 Спортинг. Абе, добре, да си пуснеш. Норвежки Между отбор. другото, аз в Смолян така се научих да гледам група В. Разбираш, защото живеех до стадиона точно. О, да. И там, разбираш, и всички липим псенки и псуваме, разбираш, и псуваме, сме 20 човека целия стадион. Ама те там играят много по-добре, сигурно. Да? Изобщо да играят по-добре. Но е такова живо, разбираш, и някакво такова, Да. има тръпка някаква. Има ентертеймент, да. Да бе, единият тръгва там, ти го псуваш, он ти играе по-добре. Спираш да го псуваш, играе зле, разбираш, и такова едно. Да. Като нашия кетчето имахме. Имаше един- Внуки кетче. Тек такова, да, също едно. И седи там и Стефане, ще пребия, като се прибереш. И това само почва от баща му това, виж. Някакви такива. Случаи. Смолян. Така сках това. Да, както Родопа Тома Смолян. Марков там цитираше един, дето беше вкарал гол. И каже, доволен ли си от гола, който си вкарал? Не. Защо? Защото не бях в позицията си, като го вкарах. Нещо такова беше, да. Нещо такова беше, да. И сега е също. Ами трябва да си гледат стари мачове, просто и това е. И стари филми, Ми, и стара музика, да. и стари хора. И нашия подкаст. За стари неща. Което виждам, че сега джейнсите изобщо не слушат стари хора. О, не. Това е все на пенсионери говориш. Те не искат да си говорят с мен. Джензите ли? Старите хора. Да, само стари хора се разбираха. Как не се искат? Аз тук на женски пазар една... Вика... Аз нали взимам рамките там, тия, които се чупат така. То се скапани. Аз ги купувам. Отивам и купа там 12 рамки, то... Те за тебе ги продават. По пъти се чупат две, аз докато слагам картината се чупи още две. Ама то това техното май не е баш дърво, то е някакво... Не знам какво е. Ами... То е Не такъв знам какво е. материал, който да... Като се чупи веднъж и си чупен за винаги. Аз е тук на един такива... Като пясък е малко. Да, имах една дръжка, един тук нож, който си купих за 5 евро, примерно, супер скъпа нож. И дъжката трябвам да я взимам, защото ми изглежда дърво. И фащам, откритвам дъжката, трябвам да проверявам, нали? И както правя, така и то се чупи. Да. И си викам, и го гледаш, бе, има фибри, разбираш, и гледаш там нещо прилича на дърво. Ма не, нищо не може такова е дърво, разбираш, няма как да е дърво това. Много сложиш на тиганец малко такова нещо, кисело мляко. Бе, се разтопи. Да, се разтопи дървото. Нищо друго не признавам, освен дървото. Да, и жената ми вика, тук ще сложиш моя снимка ли? Тя има така 1,40 м с 2 зъба. Тя знам тая, знаеш как, да. Тя е като хрътка. Ами аз викам, ами не, но иначе може, но тя вика, ами аз не излизам добре на снимки. Викам, аз ще ви направя картина и ще е много така красиво ще я направя. Тя, няма нещо, там ще ми говори, аз това да се пазара там за цената. Ти си я притеснил нещо. Свали ми 2 евро, Си помислил, че я сваляш нещо. Възможно е. Аз ти им викам ливанците, не знам дали са ливанци, ама... Не бе, аз усвоявам. От Миленски взимам галевността. От Тома Марков. Тома Марковото. Тома Марковото. Финес. Финеса. Да, финеса. Такова. Как беше? Шприца. Шляпване на шамарчета с ръкавица. Да, шлеп. Аристократично така. То си е, то си е изкуство това. В смисъл... Тъпото е, че само с определени хора мога да се прави. Да, те трябва да го имат в себе си това нещо. Защото
Това е силки да го кажеш това. Аз това взимам от всички хора, за да може като среща определен тип човек да използвам тая част, която съм вече усвоил някъде там в себе си, защото хубаво е да имаш многоъгълност. Да застваш. Аз все още се уча да не ми идва да им извадя очите с лъжица. Как си смях? Да ме понякога, знаеш, и ме едно такова, за какво трябва сега тук да съм префинено истинство, като просто ти идва да ми представиш. Това ще пия чай, това е окей, обаче... Това е окей. Обаче не мога винаги си това. Трябва и по други начини да погледнеш нещата, да пробваш други работи. Абе, те си малко лицемерие, както беше казал Калин Терзийски. Да, малко лицемерие. Ако всички си казахме всичко, каквото мислиме един за друг, ще се сбием. Според Тимен Тимев, истинската комуникация между хората е да си го казваме всичко. Съгласен съм. Правилно ме в очи смисъл. Мога да не съм прав, ама казвайки това, което мисля, ти казвайки, че дали, това ще роди истината. То това е един вид в спора истината се ражда, който, нали, по-скоро в каравицата истината се ражда. Нали, защото аз си казах моето мислене, ти си кажеш другото и някога, ако сме достатъчно себеосъзнати, ще се разбереме. Иначе другото това с лицемерие, какво си казва? Някакви фалшиви такива, на тебе не ти пука за мене, защо седиш и все едно ми обясняваш някакви неща. Аз те виждам, че ти пък като се накараме и ние си го излеем, след това и двамата се чувстваме гузни и се свеждаме се до божественото ниво и двамата да произведеме вината си. Това само слово да се кажеш. Не, бе, така е. Приемем, нали, нашите скъпки. Ами, виж какво се казват. Аз съм си карал този ресторант с всички. Така е. И с клиенти, и с персонал, с всички. Не е имал с някой да съм си карал. С Здравко, може би не съм си карал Здравко. Карал си с Здравко. С какво съм си карал? Карал си. Кога? Еми то не е баш каране на Здравко. Здравко ти кара някакви неща и ти почваш такова да избухваш, виж. Избухвал, а съм успорвал. И то не е успорване, защото ти не си спориш с Здравко, спориш с нещо друго, там имагинерно, което е. Представа, Ми ти то не е спор, защото ти тогава го правеше с един вид накърнена гордост и дай сега тук няма да си призная, че не съм прав, ще кажа как всички останали да са прави. Който си е човешко. Лъвско, човешко. Увенско също, много така. Но това е един вид, да, някой ти каже, бе ти нещо си изцапал и ти каже, да, обаче всички дори са мръсни на копане. тук той е така. Той е така, да, смисъл, то си е така. Реално си е така. Просто обаче дали е един вид отбягване на това. Да, обаче след като Здравко ми го каже и аз кажа това за другите хора, аз какво правя? По-късно. Не бе, го пошегувам се. Не бе, виж, сега Здравко ми каза, вика тук е нещо много мръсно. Там отвънка пода. И после той като си тръгна, аз го изчистих и забърсах всичките дървенийки на ресторанта и на седалките, който го направих за втори път този месец. Аз бях трябвало всеки ден да правя. Или трети. Ще го сбърсвам. Безбърсваш ли? Много да, преди 5 месеца съм бил там. Това съм виждал някой да го прави. Не, правих си, ама такова близнашката. Минаваш го. Не значи аз, понеже съм така и аз много близнак. Аз съм директно с големия парцал. Не го прави това. Що? Защото той е голем парцал, навсекъде минаваш, то такова, не, тук девата в мен просто не е съгласна. Ти си какво с швантата? Да бе, с швантата. И то така, шванта за външно, шванта за маси, това са отделни шванти. Ама виж сега, той като е много мръсно, първо го минаваш с големия парцал, после с швантата. Той парцал не е мит. Аз го смених. Добре, той се разпадаш, той си спадах всичките такива... Точно това ти казвам, това са ужасно. Аз го смених. Аз го мириша. Миленски аз като взимам парцал го помирисвам. За такова, за външно и за вътрешно очистене новите такива
Да. Миленски, там... Асцендент Дева го лова и него, между другото. Възможно е. Абсолютно възможно е. Няма да оцеля, ако е Асцендент Дева. Аз съм Асцендент Дева, бе. Ама лов с Асцендент Дева... Трудно ще го е, да. Трудно ще го е долу. Да не е. Моля се да не е. И поне мога да е кози от тази нещо. Не, по-добре. Само Дева да не е Асцендент. Асцендент Дева е много страшно. Аз ще И събуди ще- девата човек, знаеш колко Това ме ще е трудно. пореден човек с Асцендент Волим- Дева край мене. Да, значи да, най-вероятно. Шанса наистина е 80%. Века. Да. Да, е. Тук ще го пуснах пак. Добре, още 10 минути да... Това ще и път да свърши. Да. И преди си се разприказахме, тук соладето си го изпръскахме. Мога и да го спра. Добре, да отсвършихме. Мисля, че е по-добро от предния това. Как, много добре го казах, че Всяко следваше е по-добро, да? да, заедно такова. Следващото ще го направим вече и, и навънка малко. Да. Ма ще тя вземе микрофони, ще видим как стане тази работа. Не започва. Време да видя, сега ще видя с направо. Какво? Телефон само къде. Абе, нещо снимам, какво ще видиш? Ние снимаме, какво не пречи. Си гледаш телефона. Той ми е от тебе този телефон. Така че нищо да му кажа. Да, така е. Чай само да видим. 18% на батерия. Изпрати текстово съобщение. Дали имаме график? График. Не, чакам 14 сега. Аз като гледам, те не могат да работят половината дни, така че. Да. Ма тя Мариана и сега ще влизам. Аз написах в групата, нето ни нашата, защото Дарина написала не мога тия дни. И аз написах, аз мога всички дни. С главни букви ли беше? И Маша веднага ми пише, ох, да, аз знам, че може всички дни, нали, но виж, те сега, нали, някой ще ходи на някъде, искам да те държа като такъв... Не от тему. Чакай, какво ми казва точно също? Сега с нещо почнах да си измислям. Чакай, ще хвана телефона, така да имаме хубав кадър. И двамата с телефони. Какво ще ми казва? Знам, че можеш да работиш без почивка, но е важно за нас да си двор, чираче, екип за лятото. Като почват всички да искат да почиват. Не е аутокорект, просто прави някакви много силни дичи. Си двор, чираче, екип за лятото. Не разбрах какво ми написа, ама разбрах какво ми каза. По 30-40-50 лева съм. Добре. Добре. Ще извадим. Браво. Ще напикам. Аз мисля, че приключихте преди малко. Това беше да. Това ли ще бе? Фили го. Чакай само ка. Чао. Не,